Казвам се Теодора Тодорова и съм директор проекти в Софийска вода, част от групата Веолия. Започнах работа в компанията преди повече от 14 години като лабораторен специалист. В момента се занимавам с проекти, имащи стратегическо значение за компанията. Един от тези проекти е този с фондация HESED. Фондацията се занимава с разработване и изпълнение на програми за ранно развитие и интегриране на деца от ромски произход. Стартирането на проекта се дължи на необходимостта на бизнеса от намирането на устойчиво и достатъчно ефективно решение за справяне с загубите на вода в два от кварталите на град София, за които е характерно наличието на компактно ромско население. Това са кварталите Филиповци и Факултета. Прилагахме във времето различни технически и търговски методи за решаване на този казус, които не дадоха очакваните резултати. Това наложи необходимостта от намирането на ново решение, което да включва социалният елемент и да може да осигури ангажираност на местното население. Структурирането на проекта беше вдъхновено от наше посещение в един от обучителните центрове на фондация HESED. Срещата с децата, с които работят хората там, начинът по който те ни приеха при това посещение, интереса им към външни хора, различни от тяхното ежедневие, ни вдъхнови да разработим специална обучителна програма за деца, посветена на водата. В тази обучителна програма включихме един специален куклен герой, водна костенурка, която мотивира децата да пестят водата, да я пазят и да знаят нейната ценност. Краткосрочните цели на програмата са свързани с това да повишим вниманието към потреблението на вода и да осигурим възможност за диалог с общността в двата квартала. Дългосрочните цели на тази програма са свързани с интегриране на човешкият потенциал от ромската общност и осигуряване на условия за внедряване на нови механизми за факториране и събиране на вземанията, свързани с консумацията на вода. За втора поредна година екип от повече от 10 доброволци работи с над 60 деца в образователните центрове на фондация HESED, изпълнявайки тази специална обучителна програма. Това са колеги с различни професии, които са обединени от еднакви цели и еднакви ценности. Целта е да направим нещо добро, а ценността, която ги обединява, е солидарност. Когато другите виждат единствено трудности в търговските загуби на вода, аз виждам безценен човешки потенциал и надежда за по-добро бъдеще.